Здравейте, аз съм Иван Маков Гатака. Нека да продължим. Трябва да направим getItemsDB, т.е. съответния клас ItemsDB, който ще се грижи за айтемите, така че нека да направим един клас, който ще го кръстя. Items няма да наследява абсолютно нищо в себе си и по подобен начин на FeedsDB, той в себе си ще съдържа ще съдържа връзка към базата данни, ще има table name, който ще се казва items, защото това ще е името на таблицата, с която ще работим, и естествено ще има един конструктор, на който трябва да подадем връзката с базата данни. Следващото нещо, което трябва да направим, е да направим метода addItems. Отново ще направя copy-paste, между другото, защото това са неща, които вече съм обяснявал и няма смисъл да минавам стъпка по стъпка пред всичко. AddItems получава array list от айтеми. Има колизия на имената, добре. Които трябва да обходиме, трябва да лупнеме с един най-обикновен for цикъл или с колкото друго искате. В смисъл, това е един най-обикновен лист, който може да бъде итериран. Но все пак проверяваме дали съществува, дали има някакъв размер и ако има размер, почваме да го лупваме, да го итерираме и създаваме към contained values и казваме OK, title, description, link, go id, date, time, ги инсъртни в table name. Тези неща всъщност са колоните, които сме създали в съответната база данни. Това е всъщност цялото нещо, което трябва да направим. И следващото нещо, което трябва да отидем в съответния ни app, да направим една публична функция. Всъщност нека направим едно свойство, нека да бъде private item. Всъщност защо го кръстих items и да се бъркам? Нека да бъде itemsDB, защото имаме items, който е от съвсем различно място. Така, нека да го направим един рефакторинг. ItemsDB. Така е по-добре. Private ItemsDB е равно на new. Предполагам се сещате как ще реализирам логиката. Всъщност нека направо да направим един copy-paste, за да спестиме още време. Така, get ItemsDB. И всъщност това е цялото нещо, което трябва да направим. Трябва да отидем в нашия feed updater и тук всъщност да кажем getItemsDB, addItem и да добавим съответния резултат. И това нещо ще налее съответните неща. Сега, нека да направим така, че това нещо в крайна сметка да започне да работи. И за да започне да работи, както ви обясних в предишния урок, ако това нещо го напишем директно тук, ще изтрещи веднага. Защото ние имаме мрежови операции в feed updater, които някак да тръгнат на UI нишката. Затова ще си направим един private class, който ще го кръстя update feeds, който ще екстендва async task. Ако не знаете какво е async task, отидете и гледайте видеята, които съм направил за async task. Така че тук ще имаме void, всъщност навсякъде ще имаме void, защото няма да поемем никакви параметри. Void, нас не трябва само нишката. Контрола сме го изнесли вече в обекта FeedUpdater. Така и трябва да реализираме doInBackground метода. AddImplemented метод. И тук в doInBackground метода ще напишем следното нещо. FeedUpdater е равен на new FeedUpdater. И съответния updater, като му извикаме updateAll, трябва да му зададеме съответния app и съответния app всъщност може да го вземе от getApplication, тъй като ние сме му казали, че ще вземе application и трябва да го каснем между другото към ersApplication, за да може в крайна сметка цялото нещо да сработи. И така, сега ако натиснем този бутон, би трябвало този клас да се изпълни, ако сме му казали така да стават нещата. Всъщност, нека да... защо сме го написал с малка буква? Класовете, между другото, силно препоръчително винаги да започват с главна буква, а променливите с малка. Update feeds равно на new update feeds. Така. И казваме execute. Няма никакви параметри. И нека всъщност да изпълним този код, принципно да видим какво ще се случи.
би трябвало да хвърли някакъв exception, защото най-малкото където е, ние нямаме едно валидно URL, което сме задали. Но все пак, нека натиснем refresh да видим какво ще се случи. Така, да, естествено имаме грешка и то тази грешка е от malformed URI exception, което е напълно нормално, защото предвид адресите, които сме сложили, нормално да хвърли тази грешка. Но хубавото нещо е, че нямаме други грешки от типа на, че нещо се опитваме да направим, което не би трябвало да може да правим. Така че този код би трябвало да работи. Сега, всъщност, нека да добавя нещо, което има някакъв смисъл и да видим какво ще се случи. И това ще бъде http 2.2 gataka.eu feed е равно на RSS2, предполагаме така, и поне е валиден адрес, де. И нека да отидем и да дадем рефреш, видим какво се случва, няма грешка, въобще все едно нищо не се случи, което значи, че май кода е минал както трябва. Въпросът е обаче, че ние направихме рефреша, обаче тук нямаме нито list view, нямаме абсолютно нищо, което да визуализира съответните новини. Така че това ще направим в следващия урок, ще направим list view-то с load manager-ите, които ще зареждат съответните новини. До скоро!